Здравейте, потребителен чук, аз съм Виктор и днес ще играем CSR Racing. Ти тази карта трябва ли знаеш? Това ми е телефон, много стига. Стига, там са ми тия пин кодовете и по кодовете. Няма много бензин. Време за апдейтове. След малко ки бегам на малата. Състезание на света. Тук ще се малко. Продължава ми си клипчето, малко звъннаха ми, нищо друго. Да започваме Challenger, може би ще ме мине. То му е почти мозната, колкото моята. Докато бях за да си оправям. Моби на той ме мина! Куче мръсно. Добре, нищо. Буу! Не, чакай, махай се. Значи после ще изжиря целият танк. Всяки ден. Значи това е колата на босът от второто изтезание. Тайър 2 са колите. Да, от Тайър 2. Той накрая си апдейтва колата на Тайър 3. Но аз му отказвам състезанията. Аз винаги му отказвам състезанията. Мисля, че ще стигнем до четвъртото, както винаги стигам. Т3! Как може сега Т3 да ми дават? Chevrolet Corvette Т3. Ама по-модната ми е колата. Гледайте как ще ме мине. А не? Т3, бавен. Майка! Изи пизи. Майка му. Challenger. Slow start, motherfucker. And time got a nitro. Bye, my friend. I've got a nitro. Bye, my friend. Motherfucker, bitch. Като се помня, миналия път съм бил толкова слаб, но сега вече съм задобрял доста повече. Dodge Pro кола. И моята е Pro. Пише, че аз събирам части от нея и пише Pro Car. Ако искате ми вярвайте. Perfect start. Perfect shift.
Тия коли там не ми харесват. Про колите. Майка му! Сумат. Алфа? Не, BMW минал. Това Камаро там е абсолютно същото като моето. Вижте го само. Вижте. Не! Не! Не искам момичка да ми изпреварва. Са баш пред края ли трябва да ми изпревариш? Good start. Само как го чукате, че си пусна нитрото точно пред края, обаче не му се получи. Сега може би Easy, Challenger, Hard или Extreme ще има. Що абсолютно същи не е... Easy. Добре. Вижте, абсолютно едни и същи коли са. Вижте само. Време е да отворяме тикчета. Значи не мисля да гледам. Проект. Вижте, отключвам моята кола. Пълен. Вижте, Camaro SSS Pro. Вижте колко коли съм започнал да отключвам. Дори и те 4. Вижте! Вижте! Почти едни и същи камарата. И госпожа Млад Меринджей! Господин Млад Меринджей! Пу! Още на първото загубих. No. Беше това тъпо Камаро, как можах така да започна и после сшибан shift. Кю. Те три. Те две не... Те 4 още малко. Пък как имам те 3 сигурно... Те петички ми дават. Те 4. Аз съм 100 пъти по-бавен от нея. Виж само каква кола минава. Дай газ!
Ядох бедбона. Пула! Господ да те кани на гости в кенефа ми да те залощи. Всъщност има много повече мътвания. Ако... Хикс. Хикс ще им сложи на всички. Ех ти куче! Мана си нитро, той сега ме фани. Фани ме, ако можеш. Вау! Форд фокус! Така по-моднат от мен. Не, куче! Надявам се този клип да ви е харесал. Чакайте малко. Всъщност, връщам си думите. Ако беше чисто малко по-дълго. Надявайте се да го бия на това елемент, е тъпо шибано. Айде свак, аз ще ми мине. Хасиминче. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях Виктор и чао!